Да, ще има. Я светни другите. Траста. Да. Светнат ли? Но кой са свети за мен? Кой ви, бе? Да, има момчета. Къде Аз са? съм. Кажи здрасти на камерата. Правим видео. Правим видео, кажи здрасти. Не. Правим видео, кажи здрасти. Да. Що? Няма да стане дезем навънка, вали. Сега не ми кажа, че ти е топло и че пече слънце. Пече слънце, да, знаете. Нали, петък навънка валише, тя ми каза, че не вали. Ще правим видео, може би ако има някакви интересни въпроси. Защото въпросите са много смотани. Задавайте ни същи въпрос като Задавай ми неудобни. копара, как си, задъра, копара. Копара в хладилника, копара. Копара е в хладилника, да. Говори на другия въпрос. Че може да правим това. Ето, че ми чай да си Оф. Между другото ми казаха да се изтрия камерата. Даде канона. Сега изтривам го. Дай да изкода и го изтрием. Да, към 8. Чай, аз съм такова за цаки. Айде, да, езим веднага. Мрази му. Чай. Хубавата ми кърпа. Виж Правим ли? Първо, те от обектива, второ, те от Ето е обектива. ти стая. И трето, Те от обектива. Ду. My niggas in Paris and they go in gorillas. No one knows. Айде, мъда, айде. Кажа отговориш на другия. Ще отговоря, как момчета харесваш? Айде отговаряй. Бре, айде, харесвам. Да знам как харесвам. Никой не харесвам. Много са тъпи всичките момчета, кой играе. Не? Харесвам ми кикитки. Емилия, знаете ли кой харесва? Никой! Да ви кажа ли кой харесва? Да ви кажа се някой оттам ще изкочи, ще кажа да кажи. Те ще напишат после. Кой харесва? Ако знаете кой харесвам, няма да ви кажа кой харесвам. Да остане да каиш. Не. Какви момчета да харесвам? Всичките някакви Момчета от мъжки пол. Да, представя си. Здрехи да са. Да се обличат хубаво, нали? Високи. Той е за нея. Високи ще кажа аз. Аз не харесвам високи. Да. Пиленца миньончета обичам. Бая миньончета, май. Къде? Little Voice. Та ще ти бой след малко сам да справя това. Little Voice. Нямам. Нямам. Какво нямаш? Мога. Сега се мъждима. Знам, че ме съморила и завивката. Яка ме, защото... Бях гола. Емилия вчера беше гола в легото, само изпуснах ти голяма работа. Не е вярно. Тя ми събори завивката. Не мога да кажа, че си не е яко. Тъй, че... Идва постоянно отгоре ми. Тута съм само аз. Кой друг е отгоре ми? Файде! Довиждане. Но остана, лека нощ. Приятни сънища, мерси, приятна вечер. Добър вечер, приятна вечер. В китайска, айде.